Аз си не видях да си бъде. Сега! Здравейте, твичери! Сега ще отидем на едно страхотно място, за да ви покажа праисторическа риба, която никога не сте виждали. Тази риба има трето око и нейният прародител е на 150 милиона години от ерата на динозаврите. Едно страхотно място за риболов се разпадна, рибите там ще бъдат разпродадени за храна, сега ще отидем, ще спасим част от тях, като ги купим и ги пуснем на свобода. Станете част от това приключение и елате с мен. Елате с мен. Здравейте. Малко монетки да умени. Аз знам, малкият е робил и прибирата. Обменихме стотинките, вече имаме кешовица, излезнаха 2 евро. Това са част от стотинките и на детето, така че тръгваме. Сега ще отидем там на място и ще преценим какви риби ще вземем. И дали я вземем и праисторическата, не знам колко е законно изобщо да я пускаме тая праисторическа риба. Пишете долу в коментарите, дали да я пуснем. Като знаете, че не яде други риби, яде планктон. Намира от Twitchfish. Дълга история, сега ще ти разкажа. Слушай, сега ще ти кажа за какво е това за пръста. Правя си интрото, брат, с Оле Ледобур, дето го виждаш отзад. И викам, айде идвайте с мен. И правя така и си срезах пръста, ама жестоко. Викам, деня не тръгва добре. Кирето е намерил превоз, Гьор, който е пред нас, който трябва да пренесем рибите, които ще купим от фалиралия Гьор. Двамата ортака не са могли да се разберат и райското място за спинингистите, което ходеха толкова много чак от София до Годеч, приключи, поне да спасим част от риби. Това ни е мисията за деня. Айде, пожелайте ни успех с пренасянето. А, ние войници има ли? Кире, ти имаш войници? Пометнем я малко. Епа. Да го питам. Та, здравей. Екстра. Ау, гледай го, каква е мечка. Върно е, какво меченце. Тупа му сърчицето. Айде, примам. Дойдохме да вършим работа, то какво стана? Имаме мисия да фанаме 10 сьомгови пастърви, да не ударат. Колегата вчера каза, че не са искали да ударат, сега ще ги пробвам. Да, ще ги лова с агресора, Кирето с... лови с ареал. Кире, е от този басейн ги видех, бра. Че с риби, ако ги извадите направо, ще ги дам. Да, чай, аз да не намета му празната садка. Че това май ми показа другата. Да, да, идват след тебе. Браво, Кире. Да, да, да. Не ти си ягата. Браво, бе. Сей, гледай. На штукарския такъм не иска да взима. Хитба! Колегата каза да хванем 3-4 такива. Да, да, та. Та е голям. Ма го следи, следи, следи и накрая като и го причинах и го изджаз. Това е силно лево. Не е поинтер. Не е. Това е джакалска. Не е, това е поинтер. Не е поинтер, бе. Това е на джакал си взел Squirrel Minnow, бе. Да, фанаме 20 кила штуки. Взимаме 20 кила штуки, че те са най-ценни, не може да никъде да се намери штука. Е, там има една огромна хва. Е, 6-7 кила. Аз трябва ще я взема да ще резона. Дигнете го малко, нагоре го дигнете го. Не, нищо им няма. Добри ли сте? Добри сте, добри сте. Пускай си едно. Ако искате да. Гребнем още един път и да. Дай ги премери. Тук колко мислиш? Има ли 20 кило? Не. Е, та, дай ги мерне. Дай, мерне. Абе, та не се ходи. Колко? 12. Екстра, екстра. Ово. Още? Още, да. Да, да, да. Екстра, екстра. Още, слагам. А ти каракуди имаш ли? Имам. Какво да ги нахраним? Да, бе, не ми каракуди. Добре, защото ние лесно ще вземем хищниците, ама трябва да има и с какво да ги храним.
Екстра, 25 кила штука. Сега ще ви покажем най-големия крокодил от езеро. Ео, крокодилче. Върховния хищник. Ей, некой верно. Така ли е изтърбушил това? Да, направо се е откъсал и като се. Батко, каква засечка, мане, тя се е засекла в това. Огромен хищник. Гледайте какво му става в устата на това чудовище. Гледайте за какво става въпрос. Ще изяде други. Това са така наречените веслоноси. Те са праисторически риби, произлизат от 150 милиона години е техния предшественик. Сега ще изкараме една, за да видим и ще разясним повече за анатомията на тази риба и защо е толкова ценна. Тина уникални същества от рода на есетрата, това са живи динозаври. Така ли го държиш? Ей, гледай, какви като хриле какво има? Има два вида веслоноси. Единият живее в река Мисисипи в Америка, а другият в река Енгези в Китай. Този в Китай се смята вече за изчезнал. Тези риби са живи фусили, най-примитивните риби с костна система. Тези тъмносиви петна са електрически рецептори. С тях тези риби усещат другите риби и са толкова чувствителни, че отбягват метални обекти. Челюстта на тази риба е свободно движеща се и не е закачена за черепа. Има огромна уста, но се храни с зоопланктон. Най-интересното при тази риба е, че има трето око. С размерите на бадем, което е по-светло-сиво. Има много от структурите на истинско око. Работещ фоторецептор, с който усеща движението и светлината, но не вижда картина с него. Една от големите мистерии на зоолозите от много години насам е защо тази риба, както и някои влечуги, има трето око. Достига до 2 метра дължина и може да достигне до 80 кг. Структурата на носа е много сложна и интересна. Лека и същевременно много здрава. Военните от САЩ са проявили интерес и са започнали да изучават носа й. Костите, от които се съставя човката й, са под формата на звезди, вплетени в сложна матрица. Тази риба е жив фусил, който не е разгадан и до днес. Взимаме 10 кила амур. Амура много помага да се маха растителността от водоемите. Ей, ще вземе и едно шаранче кадемлийско, което ще има възможност да расте в дива. Това ни е едно малко шаранче. Готово. 11 кила екстра. Глупа. Ма от студ ли умират? Какво? Това не знам, са как. Те са посинели. Живи, здрави! Здрави, вие! Чуваме се, успех на тебе! Какво ти може ще помага, бе? Здрави всички! Чао, здрави, беше! Натоварихме рибата, сега отиваме да ли я разпространиме някъде по път. Пишете долу в коментарите къде вие бихте пуснали всичките тези риби. Имаме штуки, имаме шарани, имаме амури, имаме и каракуди. Ай! Ало, Марто, ела да по... Ще излизаш ли обедна, че сме подвижен гьол? Взели сме 30 кила штука. Имаше една се... Значи деня си тръгна страшно криво още от самото начало. Сега пък е станала катастрофа с камиона, с рибите. Не знам кой е виновен, сега се разбират с кат. Ние ще го изчакаме тук да видим какво ще стане. Дано не умрат рибите и да видим там какво ще се разправят с полицията, че са викнали полиция. Като последния ергенски запой сме само, че с риби. И да, имаше тигър. Не, нямате тигър, вие имате штуки. Веслонос. Здравейте, твичери. Сега ще ви запозна с штуки, които претърпях катастрофа. Чуваме, какво ще каже човек. Как върват неща да казвам? А ти сигурен си, че то се обадил на полицайта, бе? Да не се обадил на някой друг. На точен час, на 180. Сега ще кажа, имам лека промяна в плана. Те освободят от там. Светофара на Лидъл, който е, където завиваш по Луя Ер, ще продължиш направо. И втората пресечка в дясно ще ни видиш къде сме. Тодор Джабаров, 43А. Какво още не са дошли полиция? Аз се избазиках кема, тия Барамос, спрея да е бъдна. Удариха, бе! И му вика, ела тук! И само Кирът, само гледа KFC. Абе, вика, оправи се! Правилно. Гледай по-силен от една катастрофа. И ние там да висиме. Няма смисъл. А зад камиона капе вода, брат. Според мен бидона с каракудите беше спукани. Явно се обади да го питаш дали са
дали имат вода рибите. Да, той сега в момента му е само за това да пита дали има вода риби. Казвай, дали мога да бъдат сръкова вода? Как ли е? Защото рибите нямат вода. Мало как ли е, делате сръкова вода. На работа ли си? Шо и компания отиваха да вземат един тон штуки, братле, и камиона катастрофирал. На цар Борис и на Никола Петков. Обадиме на Катя, ако може да донесат два бидона с вода, защото им изтичат водите. Който там дама, която ще ги вижда тия неща, да им кажа, че са наши хора и готово. Добре, хай. Сега ще ви пишем това, чай че. Чай че има мисия. Каза ли на мацката, че са наши хора? Камион, ама хората с камион са наши хора. Добре, окей, мерси. Айде. Какво, идват кът? Идват. Полицията е дошла, след малко камионът ще бъде освободен. Сега слагаме в чувалите, два чувала. Тук е гара разпределителна. Рибите пристигат през Twitch Fishing магазина. След това няколко човека товариме в чували, разпределяме рибата и се разцепваме и всеки ги праща на някъде си. Айде! Хора, това за рибяване нямаше да е възможно, ако не бяха нашите партньори от Fish Surfing. Имат и нов апдейт Public Waters. До сега имаха само платени водоеми, сега вече може да видите водоемите из страната. Ето водоемите из цяла България. Като се чудите къде да отидете за риба, отваряте приложението и може да разгледате какви ли не водоеми. Сега ще отворим едно. Ето къде съм ходил, в Шумен, примерно. Шумен, България, Кълново. Някой от вас ходил ли е на Кълново? Ето го водоемчето. Яки водоеми са маркирали из цялата страна, виждате за какво става въпрос. Някой ден ще тръгнем само по водоеми по точките, които са маркирали приложението Fish Surfing. Благодарение на тях и благодарение на вас, тези, които пазарувате от Twitch Fishing Shop, това стана възможно. Всички излети, които правя, първо споделям снимките си в това приложение, след това в Facebook и в YouTube, така че може да ме намерите тук, може да ми пишете. Очаквам ви в нашето приложение, много е яко и вече българите почти го превзехме. Ай! Се едно ще разчленяваме трупове тук се едно. Релиз да призамер. За тия ли штуки ме викахте да пренасям? Идва камиона, хора. Тирето не е такова. И какво си мислиш? Цел тир. Шофер е опасен. Какъв ураган върлува? Ти да видиш като мина 80 минути. Повина полиция. Да. Чака, ма не иска да се разберете. Не иска, ме. Той е виновен, ама. Описаха тебе. И какво да правя? Абе, как се удари точно? Аз и не видях да ти кажа. Да. Защото гледам си напреде. И да. По едно време си чулек е в удар, че то зад мене. Да. Явно объркал сигурно на къде трябва да завие. Да. И последния момент... Но не знае от тука по тебе ли? Не, удари се тука. От това високо? Да, ма да. На тебе стана ли ти нещо? Не, нищо. А на него? На него... Това е от тази страна щупен, бронята, половината. Да, него си го размазал. Кирове си цифа, гледай. Кирове, види, паща трета. Ело, тук бие паща трета. Ай, чемпион, те се зашеметили ти, затова ги ловиш толкова лесно. А не колело. Това бурш, тук ли ще го слагаш? Тук ли ми живе си? Две. Глей. Ерменко едно, ела да видиш. Виж, осъедно готвиш курбан да ела, как търнеш. Бъркай то скоро вам не хаве. Я гле. Та е точно като за нашия аквариум. Искаш ли я? Не. Мой фанал е нещо? Не, ама има хубър. Аре се стъпи. Удари му за качка. О, ето я, ето я. Хит. Оби фанал си умрела, дай друга. две. О, тук е голямат. Фанал си амур, бе. Е, амур. Боби ги препи! Миро, гледай! Тук е много! Айде! Наведнъж! Ау, тия са купани, бачо, тия са по 2 кила! Не бе, знаеш какво правим? Като спреме и сипваме водата само рибите и ходим без риби! Опа! Той ги лови по цел котил! Оооо, какъв удар! Какъв удар! Мишо, къде е буркана? О, ето! Оооо, гледай! Това са амури, къде бият така хайшко път бидон! Оооо! Дръж, как ли е амур път? Не знам, ама е нещо голямо. И шарко, бе! Скоро съм той цвити! Не останаха топчета в чурбата! О, фана, бобката, фана, 4 штуки, бат! Ай, изкуси, може!
Е, пазете се, пазете. Познаха водата като на Монтана. Ей, ти не си ни газило ряката. Веца. Познаха Веца. Ще ще го отдам и живе. Бегай, бегай, Веца пуска. Я попробвай да горите ще някакви пъти. Гира отгоре. Ей, King Kong! Това е Twitcher и сега се разпределяме, разпределяме товара, пръскаме се и отиваме да хвърлиме рибите, докато все още има кислород. Ако видеото ви е харесало, дадете един лайк и се абонирайте. Ай, до нови срещи! Миро отишъл да пига и Боби го е заключил в магазин. Поставил я алармата. Ало? Ало, абе, ти си заключил Миро в магазина, докато е бил в туалетната, бе. Вярно ли? Да, бе. Я закъм, къде е Миро, бе? Дръж, ма, аз чудя къде е Миро. О, дърп. Ето, кой Миро? Какво бело стана? Какво стана? Какво стана? Аре, изчезва вече, свърши кислорода. Аз заключвам, нали? Той вика, добре, добре, към шкода е конта, аз не знам, че си вътре и само, айде. Айде, бегаме, че ще стане на супа, айде. Я бе, хвани, хлопце. Сега! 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 А тя е човешка. То си стреля. То потъна. Та дупка ли ще бъдеш? Педо. Ооо, гледай. Ей, това ми се бута в бутиш. Добър, яв даде. Оги, се поди добър, ооо. Два дебели крокодила. И ще се мислиш, не се ставя, хоп. И как се ориентира това, гледай? Да. Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.